За ергенът ще си говорим в следващите минути с едно от отпадналите тази седмица момичета, което не успя да получи роза от Евгений, но пък получи покана от нас. Ето коя е тя. Аз съм Джия, на 29 години съм, от град Пазарджик. Това беше страшно преживяване и ти пожелавам да намериш истинската любов. Ти си прекрасна жена. Благодаря ти, че беше така. Джия вече в студиото на Култ. Здравей и добре дошла. Добре заварила, но се радвам, че ме поканихте на гости. При тази красива жена, няма как. И ти си също толкова красива. Много готино изживяване, предполагам, че е било за теб предаването Ергена. Как се чувстваш сега, гледайки тези кадри? И аз, понеже аз докато ги гледам, наистина не мога да повярвам, че ти беше момичето, което отпадна тази седмица. Защо се случи така, Джия? Какво стана? Между другото, много хора го казват това. Постоянно получавам съобщения и хората са страшно изненадани, че Евгений, нали, така ме отпрати. Ти беше ли изненадана тогава? Не, този... аз го очаквах, между Защо? Другото. Някакси го чувствах, че края му идва вече. Той си подхожда повече с други момичета, повече отколкото с мен. И, честно казано, точно тази вечер очаквах, че ще си тръгна. С всички останали ли си подхожда повече, отколкото с теб? Ами, нека да кажем така, че чувствам, че имам повече химия с някои от момичетата, които останаха, отколкото с мен. Ти защо се записа да участваш в това предаване? Какви бяха очакванията ти и оправдаха ли се те? Ами, много голямо приключение беше. За себе си разбрах, че съм доста силен характер, защото бях доста уравновесена вътре, въпреки доста така провокации. Записах се, защото исках някакво приключение. Всъщност, аз се записах, след като видях рекламата с Евгений. Страшно много ми хареса Евгений, честно да кажа, тъй като е така малко по-екзотичен космат. Всички разбрахме, че обичам такива екзотични мъже. И точно края на август миналата година реших да си пробвам късмета. С кои от момичетата в това предаване излизаш и си все още приятелка с тях? Тоест, на коя от тези момичета ти можеш да разчиташ и сега, когато вече си навън? Имах радостта да срещна много хубави и искрени хора вътре в предаването. Момичетата, с които съм най-близка, това са Айлин, Валерия, Пам, Елена, също мога да кажа. Два различни лагера, само че аз във всяка една откривам нещо различно и не мисля, че конфликтите между тях трябва да рефлектират между моите отношения с всяка една от тях. Да. Имаше обаче, спомена Пам, имаше обаче един момент, точно когато ти от единия лагер премина в другия и си спрятели с останалите момичета, имаше един момент, в който Пам те нарече фурнаджийска лопата в ефир. Да. Ти как се почувства, когато чутяра те нарича по този начин? Обиди ли те това по някакъв? Не, изобщо не ме обиди, защото аз не съм фурнаджийска лопата, първото, което винаги си отстоявам позицията, когато мисля, че е адекватно и трябва да се намеся. Всъщност, много често не съм толкова заинтересована от нещата, които ме заобикалят. Аз не мога да се справя с самата мен и моите проблеми. Та момичетата трябва да мисля и какво казват. Всъщност, по-скоро съм незаинтересована. И харесвам общо взето 90
5% от хората вътре ми харесват. Останалите 5% са кои момичета? Е, имаше сега няколко. Трябва ли да казвам кои са? Ако искаш, може да кажеш. Ако не, не. Няма да кажа. Айде, от куртуазия. Добре. Евгений обаче направи много интересно изречение тази седмица. Каза, че ти, Валерия и Елин се държите така, сякаш ви е все едно. Това го сподели на Валерия, че се държите така, сякаш ви е все едно, коя ще бъде булката и кои ще бъдат шаферките накрая. Мислиш ли, че по някакъв начин това ви приятелство и това, че бяхте непрекъснато трите заедно, ви изигра лоша шега в отношенията с Евгений? И той си каза, ми на тях им е по-важно приятелството. 100%. Да, 100% това наше приятелство и това, че аз, Елин и Валерия се сближихме толкова много вътре, ни изигра лоша шега, защото в един момент, ето виждаме резултата, аз и Елин много бързо отстрани ни, защото според мен интересът му към Валерия просто е много силен и аз го усетих още в началото. Валерия ли е според теб момичето, което най-много си пасва с Евгений? Ами нека да видим какво ще стане, но ще аз видим си какво мисля. Ще стане. Аз питам теб, твоето мнение, дали според теб те двамата си пасват и са подходящи един за друг? Вече според дали тя ще мен... спечели или някой друг, ще разберем. Според мен Валерия е жената за Евгений, да. Най-много си пасват. По какво си приличат, защо ами, докато смяташ, че са подходящи един за друг? Бяхме вътре, аз усетих една по-специална химия между тях. Не мога да го опиша и не мога да кажа с кое точно. Той е във всичко. Той е във въздуха. Да. Химия. А сега, как ще се държи според теб, Валерия? След като остана без теб, без Елин, като няма вашата подкрепа, според мен, трудно ли ще и бъде до края да издържи? Да, сама. На Валерия ще и бъде доста трудно да издържи до края, тъй като тя няма близки хора вътре. Но аз знам, че тя е доста силен характер. За това време, в което бяхме заедно, разбрах много за нея. И успех и желаем. Добре, кажи сега, твой живот как се развива, както излезе от предаването? Случват ти се хубави неща, знам, че музикалната ти кариера върви, сега ще пускаш нова песен, която няма да може да покажем сега. Предстои да видят зрителите. Очаквайте скоро, но кога? Ами съвсем скоро, средата на май, пускам новата си песен. Стартирах нов самостоятелен YouTube канал, където могат хората да следят всичко за мен. Много съм развълнувана и също толкова ме е страх. Да, виждам как... ти израз сега към много тъпче. Секси е, да. Много е секси. За мен това е изключително предизвикателство, обаче нямам търпение да започна новото начало на кариерата ми, да покажа това, което мога и наистина ми харесва да правя. Любов има ли нова в живота ти, Джия? Добре, има. Така. Най-обичам, като дойдат момичета от Ергена, които така не са получили рози, като ми кажат, не получих рози, но пък сега получавам 101 рози. Да, сега получавам много любов. Не от Евгений, но да. Право, все така да си влюбена, обичана, щастлива. За музика ще продължим да си говорим. Ти ще останеш тук в нашето студио, но към нас ще се присъедини и един мъж в нашата женска компания. Очакваме един мъж. Кой е този мъж? Ще разберете след кратко прекъсване за реклами и защо Джия остава тук и как се е замесена тя с този мъж. Няма да ви издавам повече, за да ви е любопитно през тези 5 минути, докато гледате рекламния блок. Дълго се удрях в стени, хората си говорят лъжи, но сърцата ни да разделят, няма как, това им кажи. Не, не мога без теб, казваха ни лъжи, искам да си до мен. Искам да си до мен, за винаги ти да си, ти да си.
След рекламите вие сте с Кулата. Към нашата женска компания вече се присъедини Радко Петков, победителят в четвърти сезон на Гласът на България, който вече гради успешна музикална кариера и преди малко видяхте видеото към новата му песен Ти да си. Радко, здравей и добре дошъл и на теб. Добре заварила, много благодаря за поканата. За нас е удоволствие. За мен още по-аз съм за първ път тук, благодаря. Ами, няма за последен да си, обаче, дай, сигурна Боже. Съм в това. Разказвай сега за новата песен Ти да си и как това хубаво момиче се озова в твоето видео. Ами, какво да ви разкажа? Новата ми песен Ти да си е една много красива балада, която е написана по лична история. Музиката я написах аз, текста е наполовина мой. Помогна ми Лора Димитрова за него да се донапише. Влезна ми в, как да кажа, в филма. Да го разкажем този филм. Какъв е сега? Каза лична история. Готов ли си да говориш за тази лична история или по-скоро не искаш? Може би хората трябва да си пуснат песента и ще разберат за какво става на въпрос. Да не пропусна да кажа. Аранжиментът е на Деяна Сенов. По клипа работихме с Иван Димитров, Торекс, режисьор, сценарист. И общо взето Аджия как се появи в клипа. Всъщност се запознахме преди известно време на едно участие, на един концерт. И аз през цялото време стоях в гримьорната и я гледах с отворена уста. И нищо не казах, освен много си красива накрая. Загуби ума и дума, като е видя, нали? Загубих ума и дума, да. Да ми тя е хубаво момиче, как няма да загубиш ума и дума? Абсолютно. Е, благодаря. И... ще стоя цял ден при вас да ми говорите така. И общо взето, като дойде момент, нали, за снимане на видеото, аз си казах, това е човека. Тя може да, да застане най-добре в клипа. Ами, скоро покана за дует, няма ли да направиш към нея? Не само да участва в твоето видео, а да направите една песен съвместно заедно. Ми може. Да, ще това е много добра идея. Много добра идея, да. Сега, не сега ли се сетихте за това? Да, нямахме време да мислим по въпроса. Тя, нали... А между другото, баладата е много красива. Аз като я чух първия път, направо се влюбих в нея с първото слушане и веднага реших да участвам. Въобще не съм се колебала, кажи. Да, абсолютно. Наистина, аз просто бях много щастлив и съм много благодарен, че взе участие. Обаче ти си ценител на женската красота. Аз съм забелязала, че все красиви жени има покрай теб или в дует, нали така, или правиш колаборация с тях, или пък участват в твоето видео. Знам, че имаш песни с Анелия, с Ария. Сега Джия участва в твоето видео. Все красавици, Баратко, покрай теб. Да. И сега съм с две красавици. Много да. Ги разбираш нещата, да знаеш. Много ви благодаря за това участие. Желая успехи на двамата. Джия, чакаме новата ти песен, да я чуем, да я видим. Нямаме търпение. Кога, каза? Ами след 18 май. След 18 май. Добре, да очакват да следят твоите... Нищо повече не мога да кажа. Добре, да. Няма. Феновете, всички, които те обичат и те харесват и те следят, ще видят съвсем скоро. Много ви благодаря на двамата, беше ми много приятно. Много си готина и на мен ми беше много приятно. И вие сте много готини. А ние сега ще